mobisector.com. Влез още сега и разгледай неустоимите оферти. Как се казваш? Адриан Теренце Михай си кратко Рачев. Адриан Рачев Румънец. Георги Енчев Енчев също като дядо. Георги Енчев Енчев. На колко години си? 24. 44, бе. 23. 43, примерно. Първото нещо, за което се хващаш сутрин? Отвивам се. Четката за зъби. Четката за зъби. Къщата на кучето ми. Казва се Меси. Женкар ли си? Това също не мога да го кажа. Отдавна не. Колко хора ще ни гледат? Това е забраненото шоу на Рачков за мене. Най-тъпото парче, което си чул. Луди, луди жаби на сън. Отдавна не чувам такива. Няма тук. Ела ти ми до старта! Какъв си се представя след 25 години? Мъж в процвета на силите си. Малко по-бял от това. Богат и щастлив си, Рон. Рибар. Трите лоши неща в другия. Това е като трите хикса. Няма, няма. До едно не мога да го докарам още. Не гледа футбол, не чопли семки, не кара кола, не играе карти. Това мъж ли? Не мога само три, брат. Нещо, което не знаем за теб. Че ми е 25 см. Няма да го кажат. Кога няма да разберете това, което не знаете за мен, просто защото няма да го кажа. Имам песен за Лудогорец. Този епизод ще остане в историята на канала. Вие гледате предаването, в което откриваме хора, които са изчезнали от публичното пространство. Имена, които винаги ще останат в сърцата ни, хора, които сме харесвали адски много, но вече са поели в друга посока. Те не са неизвестни за нас, а просто са избрали да не са под светлините на прожекторите. Аз съм Пер Чочев и е време за отговори. Скъпи приятели, има гости и епизоди, които винаги съм искал да направя. Чета всичките ви коментари и виждам, че има гости, които много държите да ми гостуват. Както виждате, за всичко хубаво се чака. Особено този епизод го чакам повече от година. Кеф. Днес гост не е един, както обикновено, а са двама. Хора, на които адски много се възхищавах. Бях жесток фен и знам всичките им песни на Исус. Предполагам, повечето от вас са на същото мнение. Тяхната кариера започва в средата на 90-те години, като за нула време превземат българската сцена. През всичките тези години те създават много хитове, които се слушат и до днес. Шатрата. Моята жена. Моята жена е много фънки. Не носи мини жук, а широки фънки тънки. Пипни ме тук и там. И много други. Познати са на малки и големи. Тяхната кариера продължава 20-ти на години, като на 8 ноември 2017 година обявяват, че се разделят. Всеки един от тях поема в различна посока и 5 години по-късно, буквално преди няколко месеца, се събират отново и са тук днес при мен. За мен е голяма чест и удоволствие да ви представя Румънеца и Енчев! Така, искам какви си yes! инфлуенсър да го направиш. Пръзна ги. Сега дай аутрото и да си ходя. Това е една история без начало, без край, съответно без среда. Да. Обаче не сте се променили. Горе-долу сте същи, само прическите липсват. Как бе, си имам прическа. Ама преди правихте едни линии. Да, си и други прически имам. Приятели, останете до края на видеото. Това видео ще е брутално. Убеден съм. Това, което ще видите до края на видеото. Както обикновено, първата част от епизода е реакция на самите тях. Как стартират със своята музикална кариера и ще си припомним всички техни хитове. Аз съм супер добре. Втората част от видеото ще потърсим отговорите на това. Каква е причината да се разделят? Несходство характерите. С какво се занимават в момента? Нищо, аз се провалих. И още много други интересни нещица. За да не ви издам, просто останете до края на видеото. Приятно гледане! От всички епизоди това е един от най-чаканите епизоди за мен, защото искам да ви кажа, че аз съм израснал буквално и съм се кефил супер много и съм бил брутален фен като малък. С нашата музика. Да, и съм имал ваши касетки. Първото, което искам да ви кажете, как се събрахте вие двамата? Защото аз имам информация за първата ви песен. Не ме познаваш, не познаваш моя стил, а то ако ви ги винаги важен, без него си ти. Това е първата, но тя звучеше и по друг начин тогава. 97-ма имам касетката тогава, на лента записвахме и бяхме сдали много пари за лента, защото нямаше друго. Сещаш се колко сме възрастни, така?
Ама вие тук още римата държите. Аз искам още от тогава почва вашия стил. Аз пък мога да бъда да бъда между вас. Аз съм тук, тук и там, тук и тук и там. Не знам, хей, може би тук, може би там седи се са. Тия повтарянки на думи и такова. Скоро говорки, да. Да. Васил Върбанов в радио Тангра. Му бях закарал, записали сме три песни. А то Тангра беше рок, нали? 20 кинте ни е първия студиен запис, за който записваме три песни. Мене ме познаваш? Не ме познаваш, и моят стил, а той е винаги важен, без тебе си умир. Мухата и... Аз съм мухата, твоята слаба, аз съм твоя господ, слушай ме сега. И пипни ме тук, мисля. Без дублажи, рязане и така нататък от първия път, защото такъв е бюджета. Румънът си имаше един съсед, който имаше много джаз и той беше там някакви семпли такива джази, беше на барал. И първата песен наистина звучеше като US3 Кентелоп, да кажем. Пътувам аз някакъв автобус, първи курс студент Софийския и в един момент радио Тангра в автобуса, мене ме познаваш. Мене ме викат Ени, Енди ме викат Ени, истинските ми колеги ме наричат Ени. Токо, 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 токо. И аз в автобуса и така електричеството мина през цялото ти тяло и почваш да се оглеждаш. То никой не те разпознава, нещо, това е първо пускане, обаче за мен беше толкова... Минута след минута, час, час след час, ти винаги би искал да бъдеш на знак. А ви как се събрахте? Та история, ние ли знаеш, тя е много стара. Играли сме някъде баскетбол, знаем се, той е Енчев, аз съм румънеца и в един момент просто се пресрещнахме. Той тъкво беше напуснал по някакъв начин Амнистия. Нали, той от Амнистия беше, 95-та година албума Беглеца. Вървя по тротуара, лапно съм цигара, търся някой черен да ми изяде шамара. Голяма банда, голям албум, който не го е слушал. Останах нали, DRS. И беше страшен възход, нали, на хип-хопа. Мене ме изгониха от Амнистия, защото не можех да казвам мъра. Наистина? Да, казвах ха. Даже в първата ни песен, съответно мога кажеш румънеца. Кажеш румънеца. А е голям проблем. После научи, виж, човекът има някакво... Мога да науча всеки за една седмица. Но той много ме хранеше и аз... Но това беше такъв комплекс. И след това аз изгонен срещам румънеца. Той отива към математическа гимназия, аз отивам към езикова гимназия, му казвам, искаш ли да правим група? Той каза, добре, и се тръгнахме в различни посоки. Това беше целият разговор. Добре, край, това е. И се разделихме и така. Но тази история сме разказали. И така стартира общо, да. Пускате, не ме познаваш. Даже с тази песен участвате в фестивал, в която пък Лили Иванова ви връчва награда. Тогава беше вайрал много, нали? Ако сега мога да кажеш вайрал, тогава това беше вайрал. Който го чуеше и каже, вау, какво е това? Защото имаше едно бързо там. Все още някой да го каже по-бързо от мене. Не се е намерил такъв жив. Скромно момче беше винаги. Не се хваля, казвам, не се е намерил такъв. Това не е хвалба. I'm fast as fuck, boy. Ние тук искахме да сме най-бързите рапъри. Като направихме няколко песни с такива скороговорки, решихме, че това е тъпо, защото никой не можеше да си го пее. И публиката си публиката, като не мога да пеят. И какво е накрая на парчето? И ступат ти в тетата. Да, с мен. Танцува най-желаната жена. А за Лили Иванова печелим първия фестивал в Добрич, той е за млади таланти. Сарандев, Добрич, да. Страхотен фестивал беше. Значи... Обърни си бузата за малко. Е, това според мен е въпросната целувка от Лили Иванова, според мен. Ти си целуната от Лили Иванова. Да, бе, бас. Някой от папата ти от Лили Иванова. Трябва да направим песен с нея. По принцип, да. Получавате награда, трето място, Златен Орфей. Ние отиваме човек с балет. Ние сме примерно 6-7 човека. Много сериозно. Обаче аз чакам отвън и пазя багажа, нали? Аз най-много за това ставам, за друго не ставам. И по едно време то ми писа, защото те 15 минути ги нямат, нали? И аз имам някакъв прак на търпимост. И гледам някакви хора там седнали, поръчали си кафенца, шлепчета нещо, си говорят. Може ли, извинявайте, тук само да наглеждате багажчето, аз сега ще дойда. А те нашите седнали си гледат, нали? Репетицията. Влизам аз вътре, гледам ги, идвам какво става, тук чакаме си реда, еди какво си, нали, пък аз съм отвън с багажа. По едно време шефката на балета сеща и вика, абе, багажа, и вика, ма, отвънка ги пазят, тая хени хора, симпатия и струва ми се, няма да откраднат нещо. И тя по едно време поглежда и се плесна по челото. Леле, знаеш кой е това, бе? Вика, ми да, не, кой е? Ми това е Данчо Караджов от Сигнал.
Сиров са се нахарал човека да пази човек, техника. Той не познава никого, разбираш ли? Чакай, какъв е проблема Данчо Караджов да ми пази малко багажа, докато вляда да вие какво става? Единственият човек, който познавам на този Златен Орфей е Кичка Бодорова, защото майка ми се казва Кичка. Нито съм фен, нито ме интересуват нейните там гръцки истории, нали? Между другото, Данчо, сме големи приятели. Много готин човек, страхотен. Просто винаги е бил много земен, уникален. И това се уча и аз от големите звезди, че да си голям, нали, хората да те харесват, да те уважат, трябва да си много земен, здраво стъпил на земята и да знаеш какво правиш, какво говориш. А ви тогава, като пуснахте песните, като почнахте така леко да ви се кефят, ви как се почувствате? Аха, тук ще стане, нещо тръгва. Как се случваше тогава? Ние направихме три песни, пипниме тук моята жена, ходихме тук в София в една музикална компания, казаха, че не става. Напипниме тук, там слушаше един голям продуцент. И казва това, това става, ама не съвсем, ние викаме, така ли, че сме си дали парите, дай поне ще ги пуснем в интернет, но тогава интернет не беше интернета от сега. Просто си купуваш ваучер, звъниш на един телефон и интернетът ти идва през телефона, жичния. Тогава разпространяваме, пипниме тук по диджеите. И в някакъв момент човек, без изобщо, нали, няма социални мрежи, няма телефони, няма никой. В един момент всички диджеи в България почват да пускат пипниме тук. Започва да пускат по радиото. Тази песен до ден днешен държи рекорд с 780 излучвания на седмица. В продължение на 3 месеца имаме 200 статуетки. Това е най-въртяната песен в българския радиоефир някога. Нагоре надолу дъшавам, пак по левия и крак. Само за сравнение, Губя контрол на Миро, която беше вселенски хит, предполагам, помниш. Дали помниш го? Уникално парче. 400 и малко. Представаш ли? Наполовина. Това ти го казваме през дистанцията на време, защото никой не сме знали какво значи 800 ротации на седмица. А то се оказва, че е много. 3 минути радио, песен в радиостанциите на... Ви сте били на всеки час. Щипна тук и тук, навсякъде някъде ще пипам и няма да питам защо. А не е ли било и малко по-различно, защото тогава пък не е имало нищо подобно в България, защото тогава е по-трудно да хората нямат интернет, тогава те да виждат света. Това беше изключително голяма еуфория. По-интересното е, че ако искаш да си намериш нещо, го намираш. Може да няма интернет, обаче звъниш на тоя, търсиш ония, намираш си я песента, чул си някой ти е казал, чул си я някъде, веднага си я намираш. Аз чувствам се като... Не ти трябваше интернет. Википедия, бе, по това предаване. Човек, всичко съм извадил. След това интервю ще я поканят при Мондио, пред Ситиридис. А ако искате не дейте, кой тя ще ходя, ще разказвам за вас. Да. Най-добре. Ти се подготвил. Не, аз мога всичко да говоря за вас. Не бе, не бе, не бе, не ми е зле. Аз съм супер да дупе да супер да дупе да супер добре. А разкажете ми за клипа. Той е супер як клип. Това беше първата песен, която е само с жени. Това беше тогава революционното. Около 30 момичета събрани. Не, 40. Аз ги броих 37 са реално. Не е тук 40. Близо е. Виж тия фиати тогава, ферарито на бедните. После спечелихме още един фестивал, Жоро Христов на награди. Фактически ние почнахме с три фестивала. Сарандев, Лили Иванова на Целуна, после Златния Орфей, където им казахме, че това между 50-тото юбилейно финално издание. С темата ни такива грамоти, спечатани, само с на ръка се пише името. И викаме, извинявайте, не искам двама, няма как да... Да, те дадаха една грамота. Да. И стоеше една седмица в тях. А сега при кое? Не. Не си ли искаш? Не. А само да кажем, Златен Орфей, това е най-голямото въобще в България за такива. Еми да, те всичките пееха, имаха гласове по 2 метра, нали, октави. Нали. А първите два пъти ли бяхте? Да, единствените. Аз ти казвам, това беше финалното 50-то издание. Моята жена е много фънки, не носи мини жук, а широки фънки тънки. Разкажете ми за песента «Моята жена». Ние решихме сами ще си го плащаме и тъхме циганската махала в Кърджали. Идеята каква беше, че независимо от какъв етнос, пол си, ти обичаш по един и същия начин. Няма как да снимаш там без разрешение. Кмета на циганския кмет на това гето ни даде разрешение. И ние снимахме една циганска слава, където в един момент си караха едно походно него с семки и всички си купуваха. Това беше много шокиращо. Не само семки, всяк. Тогава си давахме сметка, че ако имаш добра идея, по-смислена от са в момента луксозните супер газарски клипове, яхти, нали? Не, обаче искам да ви кажа, че докато се готвих, вашите клипове винаги имат едно различно, едно креативно, едно буквално, както каза ти, да, не е скъп,
обаче има брутална идея. Ей, нека да започна, както си му е реда, двойно ли добре си пи ми точно да заредя. Разкажете ми напърсо за песента от утре. Тук вече с устата. Големи приятели бяхме с него, с Джон. Сме приятели, с Джон. Джон беше невероятен човек. Съжаление, заради агитките и заради расизма в България той е напуснал. Беше страхотен човек, един от най-големите ни приятели беше наистина в това време. Готена песен беше отутре, общо взето класическа тема. Мъжа какво обещава и какво всъщност прави. А тук пък има един друг ваш период, в който даже отивате в MTV. Разкажете ми за този албум. Албума Етно. Той съчетава хип-хоп с етнически елементи и това, да, това наистина им избирилата, да изби им зъбките. Това изби ли в чужбина? Ами пуснаха я по MTV, но това нищо не значи. В Румъния, в Турция се е въртяла, знаете песента, но ние нямаме никакви дивиденти от цялата работа тогава. Беше много добра песен и голям хит. Защото ние пуснахме без да казваме на кого е. И тя се завъртя пак като пипниме тук. Смисъл навсякъде се въртеше по заведения, по... Да. Нали? И много хора наистина не знаеха, че е нашо. И от тогава вече ние им казахме здравейте, ние може да правим и такова готино нещо. Вече бяхме направили толкова много музика, че търсихме нещо ново, някакви нови посоки. Един творец много често стига до задънена улица. Долу-горе в този период около Джилиай бяхме решили, че ще правим някакви опити за навън, тъй като тук бяхме превъртяли играта. Това е първата песен снимана в Дубай, това става дума за коя година, Роман? 2006-та? И 5-та. Тогава, когато се върнахме човек, те арестуваха операторите. Значи снимахме още на тия големите камери с касети. Направихме една тъпотия, решихме, че е много яко в края на клипа нашите момичета да си махнат черните арабски дрехи и да се види, че са европейки по-бански. То всъщност това е страшна религия, за което се извиняваме. Ние не сме знаели, но... Поне тия местните може да знаят, деца вик. Арестуваха операторите, взеха касетки, половината касетки ги взеха. Паха в полицията на седмица. А как ви приемаха в България? Шокиращо и двете песни, Джилиай и Сансана, които нали, не са типичните бей хип-хоп песни, бяха страхотни хитове. Мъж разведен, беден, не женен, женен, безработен, потен. Разкажете ми за, пък за тази песен и за като цял колаборацията ви с Слави. Това беше първи дует на Слави с рап изпълнител. Ние бяхме на турне заедно с него и бяхме много големи приятели, много се кефихме с сценаристите. Но тази песен наистина беше различна. Тогава след Джилиай и Сансана, тя в тази поредица беше след индийските ни миксове. Беше етническа хип-хоп смесен с български фолклор. Това е песента Сватба. Тъжка сватба ще ти вдигна и свирачи 300 ще докарам. И не искахме да интерпретираме, да смесим с хип-хоп. На Куко Бента песен. Супер яко беше, че и те харесаха тази идея. Ако си помня най-големия смешник, ако той е рапър, аз съм ядрен физик. Забаната лее и тяло като на слон, гърба му е опрасъл като селски стадион. Това е едно от нещата, които винаги ще останат в историята на телевизията. Това нещо беше уникално, което направихте тогава. Та глупост, много често ме спират и са ми говорили за не. Не мога да разбера какво толкова уникално. Ами, защото нямаше тогава нищо подобно. Това е скетч, ние участваме в един скетч. Това са ни одеждите, с които излизаме на концерта ни 10 годишен. В НДК тогава. Уникални дрехи наистина, правени по поръчка. Тогава напълнихме зала на НДК с много грандиозен концерт. Рачков участва, Любонейков участва, тата Джон дойде от Франция. Различни балета. Иван и Андрей участваха. И тогава целият концерт бяхме посветили на Уницев. Невероятен концерт. А знаете ли, че песента Шатрата ще стане хит? Защото това е един от най-големите ви хитове. Тя се роди след турнето ни с Слави. Тогава само етапихме с поп-фолка по някакъв начин. И това то се съдържа в самата дума. И за нас беше нали, подигравка. Нали? Как хората го възприемат, нямам представа. Това се стана хит. Хайде, пусни ме да мина метър. Не съм дала цар като Асени Петър. Не, просто секс, момиче, това е поход. Вашите песни останат завинаги. Кавали. Що ми трябваше да тръгна за морето?
Нещо ми говори спукано гарнето. Столичната. Сергей Фиер, чудеса дали да вляза. Тъй съм гладен, ма на кучешко ми вяза. Това пък са песни, които даже вие не участвате в клиповете, оставате цяло на Рачков. Ми тогава бяхме толкова вече до гушене беше дошло да гледаме в камерата и да сме убави. Всеки беше казал, нали, то ги няма, нали, тия мацки ги няма, те не стоят там, те не правят пари по този начин, нали. И просто казахме, хора, има ги. Как я държа в този студ, стайка съм пула, топа се нападнато от кола на кола. А Рачков как го навихте още първия път? Или вие бяхте близки приятели и просто до една се съгласи? Ние си не бяхме и все още сме. Той по възможно най-добрия начин изигра образа, който не искахме да осмеем с тия музикални проекти. Между другото, това е съвсем случайно, фанахме Евгений Минчев в мола и той се съгласи да го снимем. Това е Лорда ли? Лорда. А това е много смешно. Иначе Евгений е уникален според мен. Има най-якото чувство за хумор в България. Ма тогава това беше смешно, това беше гротескно, да усмееш, нали? За какво си мечтае малкият човек? Да дойде в големия град, да види свят, да победи, да успее. Тоест, тема е вечна, тя и в момента е актуална според мен. Песента «Защо няма радост» също уникална песен, пак има идея, пак е забавна. Любен Дилов, между другото, заедно писахме текста с Любен Дилов на «Защо няма радост», да. Иван от Иван и Андрея участва. Много смешна песен. Тя нищо не стана с нея, за съжаление, беше много яка според мен. Ами той Иван тогава в Music Idol, си спомням, се базикаше, оттам тръгна. И ние решихме, че трябва да пропее. Той ще го пее и го пя. Любих се това селско момиче, по-красиво и от съртяло кокиче. А селско момиче пък също тя много гръмна с Митю. Ами тя в тая поредица Бай Ганю. Тая песен усмива селските пръчки, които искат да дойдат в големия град и за отрицателно време да покорят света. Пак тема вечна, бих казал. И до ден днешен тя даже може би в по-голяма степен е актуална спрямо тогава, когато ние правихме. Вечният женкар и човека, който от манекенка ги прави в божества, е пиштол. Той влезе в ролята уникално, според мен. Много обичам селските момичета, защото съм селенин. Селенките са най-красиви, селенките са най-хубави. След всичките тези неща, аз имам една уникална изненада и подарък за вас. По случай вашето творчество и това, че наистина цяла България сте радвали изключително много, включително и мен, и моето семейство, и всички мои приятели. Аз имам едни рекомодатели и имам два подаръка за вас. Те са два различни, специално са от MC Grand Shop. Две парфюмчета. Искам да ги отворите даже ако искате. Знаеш как ми трябваше парфюм? Ще ми вижда като бок. Това са арабски парфюми. Our Hermain. За теб е Black Edition, за теб е Tobacco Edition. Искам само да видите класата. Не. Моя е топа. Ти се пръскай. Обаче пък него е малко по-голям. А ти грамазда е грамазда. Той, защото по-малко се къбе, като пръсне повече, да има повече за него. Искам да чуеш, неговия е по-голям. Запомни ли? Браво на спонсорите. Да са живи и здрави. Да са живи и здрави, пак да сготвят. Ако и вие искате такъв парфюм, MC Grand Shop, долу линка в описанието, Al Hermain, Tobacco и... Ако и вие искате такъв парфюм, да сте гледате ипотечен кредит. Тук е момента да ви припомня да се абонирате за моя канал, също така да дадете палец нагоре и да пишете долу в коментарите кой искате да поканя в следващия епизод. Тази личност, която ви липсва най-много от българския шоу-бизнес и има най-много съвпадения долу в коментарите, ние ще направим всичко възможно, за да я поканим. След като си припомнихме Румънеца и Енчев, дойде ред и за втората част от видеото време за отговори. Бате, кой говори така? Обаче... Как случи? Време е за отговор. За толкова много години работа, защо дойде в момента, даже аз го намерих, статусът, в който вие обявявате, скъпи приятели, с една огромна болка ви съобщаваме, че от вчера група Румънеца и Енчев спира да съществува. Защо се разделихте? Крайна сметка. Можете ли да кажете истина? Не сходства характерите. Виж човек, след 20 години брак, развод, много хора се развеждат. Вие реално точно 20 години, да? Тогава трябваше да празнуваме 20, даже имах идея как. Ето отпразнувахме го.
Но Румънец е виновен, за това да се разделим. Най-вероятно аз съм виновен, нали? Той не е виновен, аз съм виновен. А ви даже не си говорихте 5 години и 2 дни. Буквално, да. Буквално не си говорихме. А какво правихте 5 години? Ами аз си продължих с музика в няколко насоки. В момента се занимавам с музика за игри. Много е яко. Много готино. Огромно удоволствие ми носи това. Другото, което правя, една нова бандичка си сформирахме, е така за удоволствие пак, нали? Както сформирахме преди 20 години Румъня Ценча, вече 25, така сформирахме една банда за удоволствие, каза се Фолкустик, си правиме кавъри на световни парчета, единствено и само изсвирени с български народни инструменти. И гледаме във всяко парче, което пускаме, да е оригиналния глас, оригиналния човек от тогава. Нали? Това са песни от 90-те години. И още нещо свързано с музиката е тия Сладориси блок. Снап, знаете, Турбо би ми е брат-близнак от друга майка. И Даунлоун. На тия трите групи съм направил по едно видеошоу и навсякъде в Европа, където имат концерт, аз съм там, зад кулисно и се занимавам, нали, и като тур менеджер и всичко останало свързано с концерта да мине гладко. Много готино. Не се хваля, просто една сбъдната мечта, внимавайте, какво си пожелават. Не се хвалиш, това е... Ти не, просто не, излагаш факт. Казвам, какво се случва от мен. А Енчев, ти какво се случи с теб? През тия 5 години. Нищо, аз се провалих. Ма и това е нещо, бе. Не е лесно, да. Аз правих едни фестивали кулинарни, мези, с името на града 4 поредни години. Правих си една малка вирига от фастфуд пицерии по-скоро. В Разград? Шумен Разград, имах ресторант. Съм не знам, кот ми хрумне, правя някакви неща. Що според тебе, когато беше бе, бе ми каеше насякъде, някъде бе. Да, това бе. А, добре, кой направи крачката да се съберете и се чуете? Ти знаеш как ми звънна? Той ти звънна, ли? Да, звъни ми. Първо не ми дигна. Еми, извинявай, нещо върша сега, не мога да... Има звъне и той вика, звъниш ми. Викам, човек, ти ми звънай сега. Не, бе, не, ти ми звъниш. Викам, сега път това пък, какво иска? Реших да го измайтапя, да кажа, че 5 години сме се чували. Като се чухте, как се почувствахте? Смисъл, сега не искам, нали, да звучи малко такова. За мен, честно казвам, за мен все едно нищо не е ставало 5 години, нали? Все едно е било вчера. Не, аз после го преживях. Защото 20 години не са малко. Виж сега, ние сме си делили залъка, преживявали сме всяки моменти на бедност и богатство, нали? 2 лева, 200 лева, 2000 лева, нали? Делили сме си всичко, деца. И в един момент всичко, штрак, и го няма все едно. Добре, защо се скарахте? Кое е това толкова с голямо нещо, че се карате? Или няма да кажете, не искате да кажете? Битовизъм, аз се разсърдих, някой път се сърдя по-дълго време. И си давах сметка, че колкото и да ми се струва основателно или съществено причината, за която си се сърдя, и си казах, че това нещо какво, колкото и да е, не си заслужава. Дори ние бяхме стигнали там, той има две деца, аз не ги бях виждал, дори не знаех как се казват. А като ги видя за първи път децата? Съдурчета са и за съжаление, драги, запознаваме с моите, не са ги виждали. За съжаление, за какво не се познават. Моите не се познават. Беше много, за мен беше много емоционално. Аз няма да скрия, че около 3-4 часа право ми текнаха очите. И след това някакси се едно си дигнал някаква бетонена стена и реката е тръгнала. Защото ние бяхме наистина неразделни. Колко участие правихте на месец? Имахме по 28 но моменти. Не всеки ден по едно, по две, по три на ден също. Три на ден ми беше любимото. Три на ден? Как се издържа това нещо? Нас концертите ни бяха силата, човек. Ние всъщност това беше най-големия кеф. И до ден днешен не виждам нито един български рапър, който да ме изкефи като лайф. Значи, вие не сте се карали с други рапъджи? Винаги сме си вървяли по собствен път. Нашата музика, нашия път е много различна от тях. И като музика, и като идеи, и като поведение. И просто... Ние с такива хора не делим нищо реално. Да. Ние си имахме наша ниша. И бяхме брутално добри на живо. Не знам дали сме чак толкова добри в студио или като хитове и прочее. Но на живо много умеехме да правим страшни концерти. Излизаме,
газим и си тръгваме. А какво мислите за сегашното поколение рападжи? Различни са. Рападжи. Да. То по-скоро трападжи е новото поколение. За мен се е рап. Аз лично много им се кефя. Ако трябва да съм честен, Молец, мен много ме вдъхновиха. И да ти кажа честно, връщат ме към музиката тия момчета, защото обориха нещо, което аз винаги съм виждал, че интелигентен текст в хип-хоп музика не се възприема в България. И те са първите според мен, които направиха, обориха тая теза. Адски ме кефят тия пичове. Хайде викай ме по име, просто погледни ме. Ние даже един голям фестивал подготвяме, в който ще се сблъскат новото поколение на 26-ти събота в Бургас на Морската гара и на 25-ти старото поколение, така да се каже old school срещу new school, така че ще имаме възможност да сравняваме, но готини са, различни са. Билети, само да кажем, долу линк в описанието, може да си купите. Да, може да си купите за Егаси феста. Ще пусне менчев без дрехи. Да, да. Тотален фурор. Всеки ще дойде. Ние 5 години... Това и аз искам да го видя, защото не съм го виждал. 5 години бяхме скарани, така че това ще бъде нашето формално завръщане. А има ли шанс на фестивал да чуят нова песен за първи път? Ужас човек. Ако румънеца спре да се занимава с C-Block и малко обърне внимание на румънеца и Енчев, може и двете песни, които сме направили да... Те са четири, но на едната чакам текст от... Ама те не са стари, сега сте ги направили. Две нови песни имаме. Човек, ние сме готови почти с албум, така че дългосвираща плоча. Усещате ли уважение от младите рападжи към вас? Те много нас винаги са ни гледали като някакъв много софт вариант на хип-хоп музика. Обаче много ме скефи Евала Файера, който в момента според мен е най-голямата звезда от новото поколение. Дойде и вика, брат, не мога да се държа, че го кажа здравно с твоята музика. Готино ми стана определено, защото... Ние осъзнаваме колко много хора сме увредили. Поколение наред. И ние не го правим, нали, някой да дойде ти каже Евала, но винаги когато готина, някой ти каже нещо готино, е много приятно. Всеки, който прави нещо, твори и се мъчи, тормози, дързае, е винаги добре дошъл. Страхотно е новото поколение. Мега яки са и Вирго, и Файера, и Димчо, и Явката, и Секта, и какво ли не, да не ги изборявам всичките, много яки пичове има. Няма начин да се видим в съветто, лятото розето си го пия до морето. Можем ли да подарим на нашите зрители албум? Им пазите, предполагам, някой албум. Можем, да. Даже няколко на фики мога да им подарим. Ще стигнем до там. Но ще да направим ли един giveaway? Три албума да подарим на... Добре. Три албума с автограф, okay. Лично разписани. Да. Пиши го на сметката ми. Yes. Скъпи дами и господа, пишете долу в коментарите хаштаг искам и споделете мнението ви за този епизод, за тях, какво мислите. Споделете вашите любими песни. Кои са вашите любими песни? Топ 3. Аз имам 3 песни, които не станаха хитове, обаче са невероятни. Едната е с хип-хоп групи от всички балкански държави, казва се All for One, с много силни думи. Беше част от една кампания All Different, All Equal на Съвета на Европа. Събрахме Балканите в песен. Всички заедно, при все, че сме различни, имаме различни богове, но интересно. На български, на румънски, на македонски, на гръцки, да, и на турски. А другата, която много ме кефи, My love is your love. Също много яко парче, което, съжаление, не видя бял свят. И тази, когато завършихме концерта с... Мартин, който в момента е страхотен танцор, той беше детенция от един дом за сираци. И направихме песен с две речица от един дом. Това ти говоря за 2006 година. Твоите кои са? Може да изброиш? Поне 3. Та, аз ще кажа пък тия другите, които пък увредиха поколение наред. Пипни ме тук. Шатрата. Ай, джиляй. Като казахте тази песен «Пепни ме тук», изключителен гръм стана. Искам да ми кажете вашето мнение. Бисер Кинг, Теа Фики и другите направиха тази песен «Щип, щип, доп, ес, ес, ес», но тя стана голям хит и точно пък има от ваша песен. Тук,
И тя е базирана на нашата песен. Според теб е наша песен, нали? Да. Някои от тях не мислят така. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипай. Не съм си мислил, че някой ще направи най-големия ни хит на Кипчек, но факт не успорим. И сега в момента се разправяме, защото по-голяма част от изборените са изключително нахални. В къв свят живеем, човек? Значи някой ти открадва песента, прави си негова версия, от неговата версия друг си прави негова версия, с това идва един, прави си две версии и накрая един дебел в TikTok си клати корема на същото това цялото нещо, изкарва 1500 евро да си клатиш кебака пред ресторанта ти, докато го храниш. В къв свят живеем, Алпи? А в основата на всичко е нашата песен, а нас няма в тази. Просто идва някой, краде си го. Оттам нататък ти ходи да се разправиш. Хей, момиче, запази ми тая сладък страстен миг, ще си. Ще щипна тук и там, на сага де ще пивам и няма да питам защо ти е. Добре, то понеже е леко променено, но какво е авторското право? Аз не съм запознат и повечето зрители. Добре, сега ще го кажа. Авторското право няма един такт, няма два такта, няма две думи, едно изречение, можеш да вземеш. Да. Не можеш. Нищо не можеш да вземеш. Трябва да се вземеш на Майкъл Джексън. Някакъв емблематичен... Значи, задавам ти въпроса, като ти кажа Simply the Best, за какво се сещаш? Той има и по-лошо. Значи, те са взели текста и са го променили. И мелодия. Без разрешение. И мелодия до някъде и така нататък. Да, да бъда да, да, да бъда да бъда да с мен. Танцува най-желаната жена. А, добре, понеже това е световен хит, поне въпреки, че е част от ваша музика и песен, радва ли ви или също време ядосва? А, да ти кажа честно, за мен това е огромно неуважение към труда на някой. Всички знаят, че това е наша песен, не? Едва ли падат от луната. Ако ни бяха попитали, ние щяхме да... с радост да разрешиме, може би. А сега в момента те буквално се гаврят с нещо, което си направил и постигнал. Станалото е станало. Дали някой се е подиграл? Подиграл се, то е ясно. Въпросът е, че не трябва да се прави така. По-скоро тук търсим правдата повече отколкото парите. Виж сега, ние чакахме такъв момент. Някога питниме тук най-големия ни хит да възкръсне. Ако трябва да съм честен, никога не съм си представил, че ще е някакъв гарен Кичек. Защото, нека си говорим истината, това е гарен Кичек, брат. В принцип, той е малко по-афектиран от цялото нещо. Еми, как да не съм, брат? Он е дебелия, има филм по Discovery, как е станал милионер, докато си клатиш кембака на видоизмененото наше парче, без дори да смята за необходимо. Те дори не признават, че това е на наше парче, разбираш ли? Тук работа ще стане много дебела. Наистина, казвам ти, ще има новини, ще прави второ предаване. Пак ще се видиме. Казусът е интересен. Не, наистина, защото няколко човека имат песени, то е вече много странно. Има си ред. Първо, ние сме правили много пъти такива песни. Ние имаме песен с мотива на Ченгето от Беверли Хилс. Лично... Харол Фелтермайер. Чу нашата песен. Това е пак на море. Той е казал, да. С турбо бил от Снап песента ми. И на всичко с отгоре. Се и ни разреши, се става по каналния лед. Ще да ти кажа, в световен мащаб, като се случи нещо подобно, оригиналният автор взима 100% от авторските права на това, което е излязло. Харол дори не беше дал 20%, а нас авторски. Харесало му е парчето, готино сме го имплементирали. Питаме предварително. Така се прави, нали? Обръщаш се към автора. Събуждам се и си допивам бирата. С празните бутилки плащам паркирата. Пия за слънцето на здраве и за мен. Когато от славата, защото то се е слава, нали, популярност, нали, шоу-бизнес, разпознаваемост, когато се разделихте и бяхте така един вид, избрахте неизвестно, изморихте ли се от тях всички години? От... Човек, ние почнахме да направим много тъпи песни накрая, преди да се скараме. Ако ги сравняваш с началото, когато ти не гледаш на себе си като на професионален артист, в един момент, когато творчеството стане ходене на работа, то в един момент неминуемо става така. И знаеш, че тая година задължително трябва да пуснеш две песни. Една преди лятото и една на есен, примерно. Този дълг към това, което работиш, в един момент води до наистина до... По задължение. Да, до губене на тая чиста енергия, която имаш. Когато го правиш, без изобщо ти пука за какво става дума. 20 години, не знам колко песни имаме. 20 години нямаме година с под две песни. Това е много труд, много мислене, много енергия изхабена. Да, значи, виж сега, ти говориш за нещо друго. Има хора, които просто идва текстописеца, заповяда текста, композитора е там, написал му е музиката, айде сега да е тук, нали, някой примерно ги сглобява, ти ще пееш това. Той влиза и спява го, той е само изпълнител. Докато при нас ние си правим всичко. Всичко говорят от първата нота,
До мастеринга всичко сме ние. Обаче при другите го няма. Те просто са, аз отивам, аз ще изпея това. Той дори не го мисли това. Него не го интересува дори какво е спял. Него го интересува после дали е станало хит. Имало 1 милион вюта или 3 милиона или 15 милиона. Папели има котки, с които имат по 10 милиона вюта. Но... това остава ли после мечтали за поколенията? Кое парче остава за поколенията? Пипни ме тук или щип, щип или доп, ес или там както се казва? Младото поколение знае втората версия. За тях може да остане това. Повярвай ми, мама и тате ще им покажат и оригинала. Преди края на видеото искам да използвам момента да благодаря и на моите рекомодатели, които подкрепят мен и моя канал. Без тях това, което правим, не би могло да е възможно. За повече информация цъкайте линковете в описанието. Благодаря. Добре, а какво ще стане с Руманица Енчев сега? От какво следва при вас? При всички положения ще се създава нещо, няма да се руши. Може да направим трио, може да направим песен. Ще съжалява, ще ти провалим кариерата. Имаш много последователи. И ти си грозен, така че това е нещо, което ни свързва. Да, можем да... Аз, вижте, аз, за мен ще е връх. Сега за вас може да е... Но за мен... Не, за нашия връх, за теб няма да е връх. Искам да си пак в трактора. Човек, къде го намерихте тоя ламбо трактор? Това е брутално. Добрич. Така ли? Да. Яко е. Виж са, които неща как, тръгват от Добрич. Как ни целиш направо в сърцето. Едно село там до Добрич, уникално място. Пак ново село. Да, да, и небето е много хубаво. Гледам клипа. Сериозно продължение за песен. Или не ти са, ще искаш мешап? Аз на всички предлагам. Ти ще искаш някакви извратени неща. Не знам, нали ние сме ако готови. Ако вие съгласите, за мен ще бъде чест. Искам да ви кажа, че ако някой ден, ако някой беше преди 20 години, когато съм ви слушал на касетка и някой ми е казал, че ще седна и ще се видя с вас, истински нямам повярвам. Наистина, за мен е огромна чест. Чакай да го кажа, защото е много хубаво. За мен е огромна чест, че се запознахме, че сте на мен на гости. Човек, да си жив и здрав, това е най-важно. Наистина, за мен е чест. Какво ти не можа да ми стане хубаво като на Ванко едно, ама какво направим сега, че толкова можем. На мен ми хареса това, което каза, аз го разбирам. Преди 30 години някой, ко ми беше казал, че ще познавам си блок, Snap, Download, Dr. Alban, Hathaway, всичките тия 90-тарски, с които ние сме израснали. Аз сега ги познавам и си говорим. Аз ще да му кажа, бате, завърти се и си тръгвай по-бързо. Пишете долу в коментарите вие, ако преди 20 години бяхте какво еди какво си. Ако сте еди какво си, кажете какво ще бъдете. Хаштаг, искам и трима от вас ще спечелят албум, лично разписан от тях. Уникално, да благодаря на Руманица Енчев. Още веднъж живи и здрави, всичко друго е суета. Кой пак кола кара? Нищо не разбрах. Това песен е откраднал, суета е. 25 и 26 е Гаси феста, Морска гара в Бургас. Аз ще се видим на най-голямото хип-хоп събитие. Уникално, уникално. Аз ще бъда там, те ще бъдат там и много други. Всичко добро. Живи и здрави!